11 члена има тази листа. Водач господин Стефан Тавров, второ място Иван Станев, трето място доктор Розина Първанова. Да не продължавам, защото просто не ги помня. Но три места ще се борите за парламента, така ли? Мислим, че след като спечелихме едно место на предните избори, сега би трябвало да се борим и за две. Смятаме, че имаме достатъчно сили, за да го направим. Какво наложи тази смяна в действията и в избора на Демократична България тире Обединение? Господин Митко Кунчев, ако това е директният въпрос, не прие номинацията, която местната организация на Русе направи, което беше така и разочароващо за нас, в резултат на което всъщност това, което ние направихме, оставихме на националния офис на партията да направи своя избор и да подреди листата. Ние смятаме, че Стефан Тафров е един така достоен водач на една демократична листа в културен град, който е Русе. Той е човек, който има опит и сме готови да го посрещнем така в нашия град. А Кунчев каза някакви мотиви за това да не се каже? Мотивите на господин Кунчев са лични. Аз приканвам да задавате въпроси към него, тъй като не можем да отговорим. Той е с нас, той продължава да ни подкрепя. Ние ще дадем един доста добър екип на членове на секционни комисии, председатели на секционни комисии, по който начин ще помогнем и ще гарантираме да има един честен вот. Ние държим и ще го докажем това местните теми, които сме отстоявали преди, да бъдат поставени на дневния ред. Основно това бяха Дунав мост и преди ние често казахме в кампанията си, че това, за което предложение, което имаме и за което ще настояваме, на първо място това е децентрализация, за нас това е много важно. След това ние смятаме, че такса Дунав мост трябва да се събира така, че процент от нея да остава в града, за да може да се оправи региона около Дунав мост. Всички теми, свързани с чистотата на въздуха, това как се замерват химически замърсители, това продължава да бъдат важни за нас неща. Ние имаме уверението на Стефан Тафров, че той ще работи за тях и ние гарантираме всъщност, че подкрепяме тази кандидатура при тези условия. Има и още една много сериозна тема. Това е Русенска софтуерна долина, лидер на която е въпросният господин Иван Станев.